Здравейте, вие сте с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден и на нашите радиослушатели на 105.6 на частотите на град София, радио новините сега. Във втората част сме вече на предаването и при мен е управляващия партньор в Експора BG, Георги Малчев. Здравейте. Много се радвам, че сте тук при нас. Благодаря за приятната покана. Тръгваме от един казус, който стана особено популярен в последните седмици. Става дума за Кембридж, месеци дори включително, става дума за Кембридж аналитика, целият скандал, който се разрази. Естествено, той имаше така дълбоко политически нюанси, но тук вече в качеството на човек, който се занимава активно в сферата на маркетинга, онлайн маркетинга, да анализираме ситуацията през призмата на маркетинга и доколко всъщност би могъл да пострада имиджа на онлайн маркетинга като цяло. Има ли подобно нещо? Има ли подобна опасност? Ами, аз ще го направя по този, ще го формулирам по този начин. Сигурно вече хората са почнали да получават тези съобщения, одобрете нашите изисквания и така нататък. Постоянно, за да. За да си отговорите на това, може би видяхте, може би второто или трето нещо, което ви питат Facebook е, съгласни ли сте на база на нашия изкуствен интелект да се разбираме на кои снимки сте и да ви аутотагваме и така нататък. И ще ми бъде много интересно колко хора са написали не. Аз съм написал не. Обаче направих си един експеримент на 100 мои студенти включително, студенти и хора, които работят, някои от тях са маркетинг менеджери. Когато избухна този скандал, когато Facebook казаха проверете на какво сте дали съгласие, защото всички са си пускали, сигурно и вие рано или късно, да. С какъв сте бил в средновековието, на кой род певец, да, приличате всякакви безумни като мъж, хора, като жена, да, като нали има хора, които ги правят и не ги споделят, има и хора, които ги споделят. Да. Но въпросът е, че когато попитах се оказа, че никой не си е влязал в профила, въпреки всичките скандали, които се изговориха, чак когато Facebook шорткътнаха, т.е. направиха много лесно, ето вижте, цък, два цъка, да. Се оказа, че вече, примерно от хората, които са в индустрията, водихме един майсторски клас към IAB България, половината бяха влезли да видят настройките, имаше някои, които вече бяха почнали да махат и разрешения дадени през аповете. Така че, за да се върнем на това, всъщност, какво се случва в дигиталния свят, то е отражение на това, което са хората, това, което се случва. Хора винаги имало и по-лековерни, не толкова лековерни, винаги имало телевизионна реклама и така нататък. Това се случва, защото влияе на поведението на хората. Така че, за да го формулираме по този начин, хората вече са свикнали да дават много лични данни. Хората са свикнали да споделят къде пътуват. Свикнали са да слагат снимки на деца, семейства и така нататък. Свикнали са да питат Google много конкретни неща, в резултат на което всеки, който продава телефони, вече може да им пусне реклама, ако те са търсили за телефони. Да. И това мисля, че е нещо, което хората няма да искат да спрат да правят. Големият скандал с Cambridge Analytica беше всъщност нещо, което винаги се е правило, обаче комбинирано с прекалено много данни. И това нещо може да стане в Штатите, в Европа, особено в България, направо невъзможно. Защото е малък пазар. В Штатите всъщност има страшно много дигитализирани потребители. Т.е. реално погледнато отивате към Теско или отивате към Walmart или отивате в някое дилърство на автомобили и ви може да купите тяхната база данни. Когато го напаснете с още една база данни, става доста силно. Когато го напаснете с базата данни, която Cambridge Analytica са имали де-факто достъп до над 50 милиона профили, започвате да намирате хора, които би трябвало най-много да реагират на определено нещо. И това, което всъщност са направили, говорихме преди това в студиото. Да, преди разговора. Cambridge Analytica са направили най-логичното нещо, ако имаш тези данни. Екипът им е бил много малък, защото те просто са прилагали модели за това. Купили са една база, друга база, насложили се я към голямата, която де-факто са кой какъв потребител е. Има някакви съвпадения. Facebook. И реално те са знаели, че има 32 типа потребители, които те ще таргетират. Тези 32 типа, на всичкото отгоре, те са ги таргетирали само в 17 щата, които са им били достатъчно важни и критични. Тази част на, да кажем, на дигиталния маркетинг, където може да решите към кого да пуснете. Тоест, може ли са към всичките щати, но те са пуснали там, където не е било ясно не е било ясно кой ще спечели. И вече когато ги разбиете още допълнително, както говорихме, примерно, представете си, вие сте мъж, вие харесвате американски автомобили, оставили сте достатъчно сигнали.
най-логичното нещо е да харесвате Тръмп и да искате да гласувате за него. И ако не сте оставили сигнали във Фейсбук, че ще гласувате за Тръмп, логично тези хора да ви надуят главата до момента, в който да ви стимулират има да критична направите. Маса да почнете да го правите. Ако не го правите след определен обем комуникации, явно няма да искате да го направите. Има и другите хора, които, както говорихме, дали са афроамериканци, дали са хора, които са с по-леви убеждения, които няма да гласуват за този човек, там целите какви са били да не гласуват. Тоест, да покажат, че, както ние казваме, всички са маскари. Да, едното. Да, или просто... Защо се откажат. Да, или Ари Клинтън не е цвете за мирисане, за да ви го дам колко конкретно са действали. Има, тя всъщност Кембридж аналитика, другия проблем, че се хвали, са се похвалили на много места точно какво са направили. Но когато е бил третия дебат, Клинтън, Тръмп, те са имали на база на вече всичко, което са тествали. И това е другото, което позволява дигитални маркетинг да се тества кое работи, как работи. Са имали 175 000 различни реклами, които са пускали към различни хора, само по време на дебат. Тоест, представете си, мъже, жени с такъв статус и са ползвали един модел, затова сказа Cambridge Analytica, защото един от хората, който го е създал и е в основата, всъщност е от Кембридж, от университета. Да. Те са, аз не знаех, но говорейки с психолог, се оказва, че те са едни от водещите по отношение на психография, психология и така нататък. И те са използвали един модел Ocean, който е много известен, който позволява да сложим тази част, която е колко аз се вълнувам от моя социум, колко съм интроверт и така нататък. И когато ви сложат всичките тези етикетчета, те много добре знаят какво да ви направят и как да ви въздействат. Всичко това звучи много плашещо. Защото сега го прави Cambridge Analytica, утре ще го направи някоя друга компания. Как можем да... Всъщност, има ли някакъв механизъм, чрез който ние можем да се защитим от това нещо? И трябва ли да се защитаваме от това нещо? Да го кажем по този начин. Това е една много дълга дискусия, примерно рекламите вредни ли са или не. Междуто мога да препоръчам една страхотна книга на всеки, който иска да влезе още малко в детайла и защо, дали си променим сега поведението, много е трудно. Книгата се казва The Power of Habit и е свързана с колко са силни навиците. И паста за зъби ползвате сигурно, с вкус на мента? Не точно, но да. Почти Примерно. Всички са такива. Оказва се, че всъщност ментата няма нищо общо с ефекта на пастата за зъби. Само, че изследванията са показали, че всъщност хората, за да си направят навик, трябва да имат Q, това, което подкарва навика, което бях на една конференция на Google за, извинявам се, на Facebook в Атина за региона, от агенцията, която съм съдружник, бяхме двама души. Те казаха, че средно данните показват, че 2156 пъти влизаме на ден в мобилния телефон, което е навик. 2156. Средно. Та, за да продължа примера, тя ви Q, т.е. това, което ви стартира поведението, което е имам някакво време, пипнал съм телефона и така. След това идва това, което е навика и след това идва reward, това удовлетворението, което имате. И всъщност пастата за зъби е паста за зъби. Въпросът е, че удовлетворението от този ментов, от това ментово усещане е нещото, което ви кара да правите тези неща. Другото, което е удовлетворението от това пениса, пастата за зъби. Нямало нужда да се пени, се оказва, обаче това е другия елемент, който се добавя. Така че, за да го кажем по този начин, има много психология в това, което правят Google, което правят Facebook, което се прави по телевизионни реклами, радиореклами, билборди и така нататък. Въпросът е да се прави по един достатъчно етичен начин и примерно в книгата, която ви цитирам, има една дискусия дали една жена, която е била изключително много увързана с хазарта, понеже сега знаем, че има дискусии за това. Да. Реално погледнато компаниите в щатите, знаеки тя колко харчи, че не може да се контролира, са правили всичко възможно да й събудят отново и отново този навик и тя два пъти подред фалира и си разбива и семейство и всичко. Така че, за да се върнем на това, има неща, които е много трудно без регулация да се случат. Защо? Защото има много вродени елементи на човешкото поведение, които не е никак сложно да се използват, особено в съвременната дигитална ера. И както спомена, има отделни типажи хора, които успеш да ги напипаш. Е по-вероятно да регулират. Да, ние примерно да реагират. Работихме преди време за един бранд, за който най-работещата аудитория бяха фенове на Наталия Кобилкина.
най-работещата аудитория, защото тези хора са оставили следа, те харесват това и се оказа една страхотна аудитория. Така че това е съвсем логичен сигнал, който хората дават. Въпросът е... Етиката. Етиката и тя идва и с саморегулацията. Аз имам един любим пример, който давам. Ако помните, преди изборите в Германия имаше една дискусия за едно момиченце в Германия, било отвлечено и така нататък. Да. Пълна дезинформация се отказа, обаче хората от Фейсбук, а не, ние не знаем за какво става дума. Вие за какво говорите? Някакви хора споделят, това е вайрал. И в Бундестага почнаха, казаха, вижте какво, ще въведем глоба, глобата ще бъде 500 000 евро на седмица. За 3 дни Фейсбук намериха начин да ограничават лъжливите новини. Нищо, че било вайрал, пък имаше дискусия, даже в българското пространство щело да наруши неутралността на интернет, някакви неща. Нали, когато нещо е видимо некоректно, видимо нелоялно, лично аз смятам, че си трябва регулацията. Ако развиеме логиката на мисълта, не е ли възможно да стигаме в един момент до етапът, в който този, който регулира, той да определя каква информация да попада и не, да не е само на база фалшиви новини. Ами, за да съм честен, поне от това, което аз съм чел, доколкото разбирам, примерно Facebook, за Google не знам, регулират част от новините да имат един по, да кажем, по хуманен аспект и така нататък, т.е. един по-либерален, всичките тези неща. Доколко е вярно или не, не знам. Факт е, че това е един ред някъде в алгоритъма, който никой от нас не може да хване. Аз мога да ви дам един пример. Не харесвам нищо в идеята на големите империи, на империализма, на великите сили и така нататък. Въпросът е, че не помня по какъв повод стартира една страшна вълна, която беше на тема лошите американци и добрите руснаци. Колкото едните са добри, толкова често и другите случва, са добри. Да. Лично аз, много е дълга тема, няма да влизаме в това. Тема е факт. Но наистина имаше подобна тренд. Това, което аз направих, е анфреднах двама души, които бяха поснали Великата Русия, гадните американци, което беше тотално извън всякакъв контекст, нали? Но аз това не го исках в фида си, не съм слагал нищо друго. От тогава, месец и половина-два, едно нещо не съм видял, което казва едните са велики, другите са лоши. Тоест, дал съм само два сигнала на Фейсбук, просто са били много Фейсбук силни. Фейсбук реагира на това нещо веднага. Фейсбук ми е сложил директно етикет, че не му показва и повече на това такива неща, защото ще вземе да френдва наред. За да съм честен, което е плашещо, защото всичко това е самообучаващ се алгоритъм на практика. Хубавото е, че сигурно са чували на Фейсбук, нали, Цукърберг го каза, де-факто те могат да ви покажат около 1500 неща в фида ви на ден. Да. Което означава, че те постоянно търсят какво ще ви бъде интересно и така нататък. Заради това казаха, нали, сега ще ви даваме повече неща от вашите познати и така. Така че това е тази част на саморегулацията. Същото е и при Google, нали, те все пак трябва да ви дават много релевантни неща, с условността, че трябва да ви показват и реклама. Лошото е, че отново искам да кажа, хората много трудно се саморегулират. Има едно нещо, което мисля, че всички ние сме го изживяли, което е, ако мога да си платя и ако мога да го ползвам безплатно, много хора биха го ползвали безплатно, има книги на тази тема и така нататък. Аз имам един пример, който е за Amazon Kindle-ите. Да. Те пуснаха версия с и без реклами. Само че тази без реклами беше по-малко от 10% от всичките продажби. И вие имате пътечка, по която можете винаги да си спрете рекламите, само че много малко хора ги спират. Което всъщност показва няколко неща. Първо, хората вече са убедени, че са достатъчно добри в контролирането на рекламите. И второ, те виждат достатъчен смисъл в тези реклами, така да го кажем. Могат нещо... да си набавят допълнителна информация. Ами другото нещо, което в момента ви пита Фейсбук е, искате ли да тръпаме кукита, искате ли на база на тези кукита да ви сервираме повече информация? Не, не искам. Ма знаете ли, че няма да виждат толкова релевантни неща, като пак ще виждате реклами, просто няма са релевантни, и тогава иди ли тиквате или не. Реално погледнато, те ви подсказват, че всъщност бихте предпочели да имате релевантни реклами, отколкото не релевантни в
малко ви принуждават. В безплатната платформа. Тя си е безплатна платформа. Да, факт е, че самото участие в платформата е доброволно. Тя се изхранва по този начин. Проблема си е ваш, ако не знаете как да я ползвате. Говорим си с Георги Малчев, да напомним нашите радиослушатели, управляващ партньор на Explorer BG, по отношение на казуса Cambridge Analytica, изобщо влиянието на социалните мрежи, най-вече в контекста на Facebook. Какви са трендовете по отношение на онлайн маркетинг като цяло, извън тази тема? Направо нека да ви кажа нещо, което говорих на зимна маркетинг вече. Тък му бяха излезли данните от Google за растящи трендове, защото говорихме до сега в Facebook такова, да кажем и за другата голяма екосистема, нали Amazon още не са толкова силни тук по начина, който са в щатите, но забавното е, че те виждат трендове, които изкачат. Преди 7 години те почнаха да налагат концепцията за микромоменти, т.е. че хората имат едни такива малки търсения, които са къде да отида, къде да ям, къде има ключаря и всякакви такива неща. Въпросът е, че миналата година има над 200% ръст на еди какво си за мен. Как можеш да попиташ интернет най-добрата прическа за мен? Никва идея, нали, това е. Но това само показва хората как вече разсъждават. Т.е. те вече са свикнали, че има един интерфейс. И на въпроса за дигиталния маркетинг, преди 2-3 години немалко хора казаха, че нещата ще върват в битка кой контролира интерфейса. Т.е. дали е телефона, дали е Facebook, дали е Google, този, който контролира интерфейса, през който достъпвате всичко друго. Мисля, че то почваме вече да го изживяваме и усещаме. Така че най-доброто за мен е едно от нещата. Другото е, нали, близо до мен, то отдавна си върви като тренд. Това е нормално. Другото е right now, т.е. в момента. Нещо, някое събитие, примерно, което се случва някъде. Да, и нали, тези въпроси, които хората все повече си говорят с търсачките и така нататък. Един от примерите ми, които те дадоха, е how many times еди какво си. Нека вашите зрители, вашите слушатели да напишат, ще се смеят на първите два-три резултата. За мен не е нормално хората да питат и такива неща, но факт е, че го правят. Да, за какво се случва в дигиталния маркетинг? Хората имат все повече и повече интеракции, от които са свикнали да извличат полза. И това е хубавата част. Т.е. и Google върват натам, и Facebook върват натам. Реално погледнато, вие сте готови да развиете лоялност към дадена платформа, ако извличате полза. И това, което и двете платформи имат като алгоритъм и развиват все повече, ако правите интересно съдържание, ако хората харесват рекламите ви, лендинг страниците, пътеките, вас ви стави по-евтина рекламата. Защо? Защото давате стойност на хората, на тях явно им харесва. Нали, те искат вие да харесвате... Ползата от вас е по-голяма за самата платформа. Така че в тази част е хубаво. Защо? Защото все повече бизнеси разбират как трябва да дават стойност на потребителите. Връщаме 5 години назад, когато банките бяха елате в нашия клон да разберете нашите страхотни условия. В момента не можете да оцелеете по този начин. В момента трябва да има супер ясна пътека, в момента трябва да видите, най-вероятно даже има някакъв калкулатор, виждате някакви огромни промо условия и така нататък. Това е хубавата част на това. Минусите, от гледна точка на хората, които се занимават с дигитален маркетинг, е, че съдържанието си изисква много мислене. Затова се казва контент маркетинг, нали, а не видео или имейл и така нататък. Тоест, мисленето на съдържанието, то трябва да е свързано с моя бизнес, как добавя стойност на някакви хора, за да мога да го впиша в тази част. Тоест, задачата се осложнява. Осложнява се, защото повече бизнеси се научиха как да го правят, а хората имат пък очакване да получат по-голяма стойност и очакват по-ценно съдържание. Ние сме една от агенциите, които на база на обеми, резултати, брой сертифицирани хора сме премиер партнер. Има 11 такива агенции в България. И Google ни казаха и огромен акцент видео съдържание и YouTube. Преди 3 седмици конференцията на Facebook, която беше за региона, тя се казваше It's All About Video, което означава доста повече разходи, ако се замислите. Да, хората вече очакват такова съдържание. Другото, което се случва, за добро или за лошо, почва да става по-скъпо всъщност да достигаш до хората. Независимо дали да достигаш, независимо дали да
се ангажират със съдържанието или да кликат и така нататък. Това е защото хората стават вече все по-профилирани, има все повече рекламодатели, които се борят да достигнат до тях. По-скъпо. Лошото е, че става по-скъпо. Хубавото е, че това пък означава, че вие се замисляте кои са ценните хора за мен. И шанса за успех, вероятно, ако достигнеш до съответния потребител, е по-висок. Ако си направил смислената фуния, т.е. знаеш откъде идва този човек, каква стойност ще му дадеш или колко му е важно нещо в момента, със сигурност можеш да постигнеш повече цели, става, да кажем, една идея по-скъпо. В резюме ситуацията изглежда доста динамична и като че ли се променят нещата постоянно? Можем ли да отреагираме на всички промени, които се случват? Човешката психология може да се нагласи спрямо от това всичко, което наблюдаваме. Да. Моят съвет е хората да се наблюдават достатъчно, за да не правят глупости като... И да имат хигиена, може би, онлайн хигиена. Колко пъти на ден да, еди какво си, нали, да не питат такива глупости, или коя е подходяща котка за мен, да не питат такива глупости, Facebook, Google. Другото, което е, аз лично бих посъветвал хората наистина да се замислят къде са давали лични данни. Много малко хора се замислят къде и какви лични данни са давали. Сега с GDPR ще могат да си изтеглят, така да се каже, данните, вероятно. Аз имам едно страхотно сравнение като метафора за GDPR, то е малко като ДДС, както работи ДДС. Всъщност, колкото си по-голям, толкова повече те боли, ако има някакъв проблем с това. Логиката на GDPR е сходна, т.е. казва се, ти трябва проактивно да го управляваш, ти трябва да имаш такива процеси, трябва да следиш всички по веригата и така нататък, трябва да знаеш кой, кога, какво ти е дал, което са повече разходи, но пак те кара да се замислиш откъде са тези хора и така нататък. Така че, според мен тук е правилно подходено, че хората не внимават достатъчно. Бизнесите и то тези, които стигат по-големи мащаби на данни и така нататък, те ще трябва да внимават. Много благодаря, Георги Малчев, ни гостуваше, управляваш партньор в Explora BG. Сега следват новини и пак сме тук в студиото.